Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата поща, скъпи приятели. Димитър Антонов се интересува от това дали Бенетон от 1994 година е бил автомобил, който отговаря на правилата. Аз мисля, че ние на този въпрос сме отговаряли. Само ще кажа няколко думи, че абсолютно нито едно категорично доказателство от страна на ФИА не е имало за това, че колата не е редовна. В крайна сметка имаше съмнения, беше намерен софтуер, който реално беше забранен за 1994 година за тракшен контрол и старт на автомобила, но те не бяха използвани. Поне такива бяха защитните аргументи на хора като Рос Браун, който в момента управлява Формула 1, и при всички случаи не може да бъде определен един автомобил като редовен или нередовен само на базата на някакви недоказани доказателства. Тогава, когато Бенетона на Шумахер беше с установена разлика спрямо правилата, примерно износването на тази дървена платка след смъртта на Сена, бяха поставени тези допълнителни елементи на пода, за да разрушават ефекта на притискане. Шумахер се беше качил малко високо на бордюрите на СПА и износването беше над допустимите милиметри. В крайна сметка беше дисквалифициран, беше изваден от състезания, в които да участва след това. В момента, в който беше намерена конкретна разлика спрямо изискванията на правилата, колата беше дисквалифицирана, но като цяло да говорим за това, че не е отговаряла на правилата или нещо подобно, това са изключително недоказани теории, факти, които няма на какво да бъдат поставени реално, за да може да бъде направен извода, че нещо не е отговаряло на правилата. Шампионата завърши така, както завърши, и в крайна сметка Михаел Шумахер спечели своята първа световна титла. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.